приятели, днес разговарям с Макс Крапивченко, който е бесарабски българин от Украина, родом е оттам, но и оттам произхожда, преди да, може би правилно да кажа, преди да се завърне в България. Провокиран бях да го потърся за коментар, защото от него научих, признавам си, нещо, което не знаех. Един българин е сред арестуваните, първо пленените, после арестуваните в Украина, по-скоро от руски части в неутрални води в Черно море, украински военен, е българин. Едно от момчетата е българин, който е също бесарабски българин и се оказа, че е родом от селото, от което е роден известният български генерал, пълководец, генерал Колев. Но преди да говорим за това, с Макс ми се иска да обсъдим нещата, да върнем нещата в началото на кризата, да го наречем така. Оправданията, които чуваме, включително и преди няколко дена от руския посланник в ООН, са, че едва ли не руската агресия в Украина е оправдана, защото по някакъв начин там са застрашени малцинствата, в частност рускоязичното малцинство. Ето, моя събеседник днес е българин, част от българското етническо малцинство, мисля, че правилно го казвам, в Украина. Има ли някаква заплаха реално, хунтата, както казва руската пропаганда, от хунтата в Украина за малцинствата днес? Здравейте, приятели! Искам да кажа, че точно обратно. В Украина застрашени всички, украинци, българи и други етнически групи, от тотална русификация, която продължаваше повече от 200 години. За пример, аз съм бесарабски българин, наполовина украинец. Баща ми е украинец, майка ми е българка. Нито един от тях не знае своите родни езици. Говорят между си на руски. И така навсякъде. Училища, държавни институции, където иде, се говори само на руски, защото така е било наложено още от царското време. Тоталната русификация и унищожаване на всякакви етнически проявления, етнически моменти в цялата държава. Можем ли да... Моето лично мнение, и тук ще помоля да коментираш, стига да можеш или да искаш, разбира се, е, че Русия, струва ми се, през вековете точно това се опитва да прави, или поне през последните два със сигурност, опитва се сякаш да заличи историята на Украина, да си я припише и по някакъв начин през усилията да се представи за Трети Рим, което означава да асимилира, да погълне историята на Украина, и да, така, да раздухва своята имперска амбиция и самочувствие. Разбра ми въпрос? Да, разбрах, добре разбрах. Това не мога да кажа, че става последните каквито и да е години. Това става цялата история на Русия. Нали, Русия не е Русия, Московия. Да. После Петър я нарече Русия и почна голяма митологизация на цялата история. И от тогава почна обръщането, заличаването, дори репресии и, какво да кажем, ако се изгаряха книги на украински писатели, най-големия нашия поет-писател Тарас Шевченко, кой бил в ссылка някъде към Оренбург, само ссылка защото... е изгнание. Изгнание. Само защото писал на украински, писал за Украина, това е най-характерното, да кажем, показателното. Иначе последните 4-500 години този процес не е прекъсваше, той процес постоянно се подгряваше от всякакви власти. На Руска империя, на Светски съюз и сега, като виждаме на Путинска Русия. Еднозначна ли е оценката, понеже заговорихме за история, така иначе, еднозначна ли е историята на оценката на украинското общество към Голодомора? Признат ли от поне в Украина, не говоря за официално признание, говоря за обществото, Голодомора, нали, като съветски геноцид върху украинското население. Днешното украинското общество е много нееднородно, защото точно след този Голодомор, когато умряха почти 10 милиона украинци, етнически украинци, коренни украинци, празни територии бяха заселени от хора от Русия. И те, и техните деца, унуци и така нататък, те не са, не чувстват, че са украинци, че са граждани на Украина. Те до сега проповедват Съветски съюз, те до сега проповедват имперските някакви начала. И затова общество е доста разделено, точно по този признак. Горе-долу нещо като най-характерното, че тези хора
нямат прадядовци, които да са погребени по тези земи. Разбирам. Затова те не усещат никаква връзка, никакво. За тях няма Украина, няма култура украинска, няма нищо. Иначе Гладомора за украинци е голяма трагедия. Моите две баби, украинска баба и българска баба, доста ми разправиха за втория Гладомор, защото първият Гладомор малко по-лесно мина в Бесарабия. Да. Втория Гладомор беше много страшен. Ужасни неща ми разправиха за това време. То беше съвсем наскоро, мисля, че на 24 ноември се честваше годишнина. Да, се честваше 100 годишнина. Не 100 годишнина, по-малко. 101, мисля, че... Не, 32-33 Гладомор се да, честваше. 81, пардон, да. 81. Втория не е по-малък Гладомор, е бил 46-47. Да, да. То съвпадна и с деня на инцидента, ако не греша, беше също на 25 ноември. Инцидента в край, близо до Керченския пролив. Последен въпрос на тази историческа, да го кажем, тематика. То вече не е историческа, то е съвремието. Част от... Руската пропаганда посочва като част от проблемите, така наречените проблеми на малцинствата, приемането на закона за образованието, който, грубо казано, ще опростя, може да звучи не съвсем прецизно, но поставя, определя, възстановява водещата роля на украинския език. Как ти би обяснил този акт, който стана малко по-късно след събитието в Майдана, разбира се? Този закон потвърди онова, което ставаше последни 25 години в украинска независимост и украинско самоопределение. Винаги украински език е бил държавен език, език на държавни институции, език официален, на телевизия и така нататък. При това, че сигурно половина хора в Украина свободно говорят руски и юг, изток, до някъде център на Украина, дори руски си е език на битова комуникация. Да. Този закон не донесе нищо ново. Този закон поправи грешката, която е била приета при предишния президент Янукович и неговите янучари. Янучари, не знаех този термин. Така как ги наричаме Колесниченко и Кивалов. Те да. Пуснаха в парламента закон и той е бил приет, който казваше, че всяка територия, където има повече от 10% някакво етническо малцинство, там трябва да има официален език на държавна комуникация съответен. Разчитайки само на рускоговорящи региони, защото те са повече от 10%. Но забавен казус стана точно при нас в Бесарабия и точно в моя роден град Измаил. Където повече от 10% говорят български. Да, имаме голяма българска общност. В същата партия от региони имало нашите българи и те... Това е, ще прекъсвам, това е партията на регионите на президента Янукович. Да, да, разбира се. Да. Те почнаха да по този закон да искат в Измаил да има български официален език. Де-факто това значи, че всеки българин отива в община и пише молба на български език. Когато бяха обсъждани, аз така се случи, че аз присъствам. Попитах само едно нещо. Кой? Ти присъства на кое? На дебатите? На едни от обсъждин. Да, на дебатите. В местния парламент, да. Примерно. Не е било в парламент, по да кажем в кулуарите, ама да. Кой от нашите българи знае да пише и да говори литературен български език? Ми, ти се справяш почти отлично, бих казал. Аз се справям, защото и учих тук, и да. Живея тук отдавна, а аз говорих за нашите обикновени селени от села, да, български, да, да. Които до сега говорят, да го наречем, стар селски език, който наистина е много забавен, много чува запазен се, да. От години, ама никак не става за език на официална комуникация. Неща. Разбира се, че никой не ме чул и аз много настоявах да се занимавам с дебата с тези хора. Те приеха този закон и се сблъснаха точно с този проблем, че никой не знае нито да пише, нито да чете на български. Тоест, този закон обслужваше само рускоязичното малцинство. Да, казвам. И
забавното е станало, че точно тези партия региони, които поискаха и за български език, същото се провалиха поради своята глупост. Техническа невъзможност се реализира. Да, защото нашите българи никъде не учат български език. Имат някакви факултетни занятия в училища, по танци, по малко литературка, 2-3 стихчета, няма никакъв системен подход към това. Българи не знаят си езика. До сега говорят на езика, който е консервиран от 200 години. За да не говорим за граматика, за история, за литература, за днешните неща. Добре, и поне стана дума за селата, казах началото на нашия разговор, селото на, на генерал Колев е родното място на този, не знам, редник, как в Варимес. Как? Владимир Варимес. Не, не, не името, а какъв е редник е на, на земята, в морската флота е моряк, да, на моряка, който е пленен и в момента задържан от руските власти. Не знам къде да започна тази част от разговора, но нека кажем оттам. Трябва ли по някакъв начин, ето ти примерно, ако живееше сега там, откъдето си, нали, не в България, ако беше обратно в, в Украйна, щеше да очакваш реакция от българските власти по отношение на този, макар и един гражданин, нали, но дали трябва да реагират българските власти по този повод? Не мисля. Български власти трябва да реагират за своите пенсионери. Поне те не се справят с това. Там? Тук. Какво сега да чакаме от български власти, те да се изказват относно един човек, който е украински гражданин, който е украински войник, който е дал присяга на Украина, който присяга, не клетва. Е предал я, клетва, да. Той, нали, служил първо в Крим, когато стана анексия, той се тръгна в Одеса, защото се придържаше към проукраински възгледи. Българската власт няма нищо общо с това. Нищо, че той има български произход. Разбирам. Българската власт, ако има някакъв мирак да прави нещо за бесарабски българи, по-добре да образува деца, да дава пари за образование, за научаване на български език, а не на днешното ниво, което, да кажем, ентузиастко или само на хартия. Не разбирам. Окей, това е твое мнение. Аз смятам, че поне политически би трябвало да бъде изразена някаква загриженост по отношение на нашия сънародник, не съграждани, но сънародник в Украина. Но това е въпрос. Пак няма да се съглася. Защо сега да даваме на господин Борисов или на господин Радев излишен повод за пиар? Окей, с това бих се съгласил. Те сега започнат да говорят, те нямат никакви лостове за влияние върху ситуация. Първо, нямат никакви възможности, защото той по никакъв начин не се отнася към България. Второто, че има бо-украински политически затворници в Русия и целият свят нищо не може да направи. И само да се попиарят и да кажат, погледнете колко сме загрижени за един българин. Това е спасение на един редовен войник, раен, на никой не трябва. Разбирам, съгласен съм. Пак с така с условие, но съм съгласен от тази гледна точка, че не трябва да им даваме излишен повод за пиар, тъй като това няма да бъде тяхна естествена реакция на базата на техните убеждения, а ще бъде по-скоро предиктувано от някакъв външен натиск, в случая обществено мнение, да речем. За инцидента какво би казал? Инцидента, точно пресен керченски инцидент, той много се характеризира от един малък нюанс, който почти не е бил забелязан нито от медии, нито някой. Го забелязаха само някакви блогери, моряци, които по-специфически разбират материята, ситуация и материя. Е бил произведен таран от боен кораб към буксира. Боен кораб, катер, ракетен катер, де факто, никак не е предназначен за тарани и изобщо за наближаване към други плавателни съдове. Може би да кажеш две думи, ако знаеш, ако можеш да обясниш точно какво таран означава. Таран, това е сблъскването. Прави се с цел да бъде овладян вражески кораб. Не, това... Потопен? По-рано е било така. При гръцките галерии е било таран за потопяване. Сега то остана като... Разбирам. Да. Като някакъв инструмент. Буксир в свой ред. Той е кораб по-маневрен, който може да се върти на място, който е предназначен за постоянно блъскане от пристанища, от пирсове, от буни, от други кораби. Това му е работата. Да бъде блъскан. И ефекта
от Остаран виждаме, че два бойни кораба повече пострадали, отколкото един малък буксир. Но аз какво исках да отбележа? Да, руският кораб, който таранва, той да. При маневрата удря и руски да, кораб след това. И тия два повече пострадали, отколкото един буксир. Какво исках да отбележа в това? Да. Глупостта и тъпотия на всички нива на руското и командване от редовни войници до командване. Един капитан на един боен кораб не разбира спецификата и следствие на своите действия. Той поврежда повече своя кораб. Един шеф на граничната там, на ФСБ, тая структура, която пази акватория, не разбира в никакъв начин какво прави и дава тъпи укази за атака. Да, заповеди. По-високо ниво една от кремлядските кули, да кажем така, позволява на своите войници, дава им изрично, неизрично разрешение за толкова глупави дейности, да. Които водят към доста големи геополитични загуби за самия Путин и неговата власт. Те създадаха голям прецедент, показаха откровено лицо на агресия, показаха всичко, което можаха да покажат. Най-добре от себе си. Да. И най-накрая този малък случай на един глупав капитан отразява цялата иерархия, глупава, тъпа. Не разбирам. Иерархия на цялата руска и армия, и дори до някъде и общество. Защото общество е също. Генерал Колев, роден в това село, от което и този моряк задържан в момента арестуван в Русия. Твоя коментар. Той е роден на 20 км от Болград. Признавам, от теб го научих. Проверих след това, почетох малко повече. Как би коментирал историята на този славен българин днес, в този контекст? Или както искаш, просто някои изречения да затворим разговора. Как да коментирам исторически личности, които оставяха голям след белег в история? Разбира се, че това е голям стратег, голям патриот, нищо, че е роден не в България, като аз той имам българско самосъзнание, по-поискът се чувстваше българин, останалото ние си го знаем от история. Да. Той бил доста време заличен по време на Съветски съюз и целия соц, защото доста казал руснаци в дълбочина. И затова едно време било загубено знание за него. Не мога да кажа, че сега много се промени, ама поне повече българи знаят за и за Бесарабия, и за бесарабски да. Българи. Научиха, верно е. Добре, само секунда. Така ще седна тук, приятели. Беше ми изключително интересно да проведа този разговор с моя приятел Макс Пивченко от Фейсбук. Се знаем с него основно, но имаме и няколко срещи физически. Една от тях гледахте току-що. Благодаря ти, Макс. Приятно ми е било. Оказа се, скъпи приятели, че докато му казвам благодаря за мен много интересния разговор, спрях камерата малко по-рано и по темата за дерусификацията, а и декомунизацията, Макс има какво да каже, нещо изключително интересно, което също, признавам си, не знае. Какво е то? Това нещо не е като виц, това е реален случай, ама звучи повече като виц. В едно от села български сега не се сещам за името му. В рамките на декомунизация имало един паметник на Карл Маркс. Това е по време на Ленинопада. Да, точно. Когато падаха паметниците на комунизма, да. Какво направиха нашите хитри българи? Вместо да бутат този паметник, те малко му скъсиха брадата, скъсиха косата и написаха, че това е Христо Ботев. И наистина той си приличаше на Христо Ботев. Художника, който е правил скулптурата, е бил универсален. За всички епохи и за всички времена става. Само му приличаше косата и брадата и станал Христо Ботев, български паметник, остана в българско село на български революционер. Ще бъде хубаво да намерим снимка за него, ще се опитам. Честно търсих, ама или той е било на някакъв локален местен наш ресурс, или... но не успях да открия в Google. Ами добре, това забавно беше наистина. Благодаря ти още веднъж. До вечера, когато ще излъча контракоментар с теб. Довиждане.